Здравейте! Това е първото от серията видеа по най-известния автор в областта на геймификацията Юкай Чоу. Целта е днес да ви запозная с това защо и как възниква геймификацията. Геймификацията или актът на създаване на нещо подобно на игра със сигурност не е нещо ново. През цялата история хората са се опитвали да направят съществуващите задачи по-интригуващи, мотивиращи и дори забавни. Когато малка група хора случайно решат да се състезават помежду си в лов или просто започнат да отчитат резултат от своите дейности и да го сравняват с предишни записи, те възприемат принципи, които са преобладаващи в съвременните игри, за да направят задачите по-интригуващи. Една от по-ранните работи, извършени за адаптиране на практиките на игра на работното място, може да бъде проследена до 1984 година, когато Чарлз Кунрад изследва стойността на добавянето на елементи на игра на работа чрез книгата си The Game of Work. Кунрад обръща внимание на въпроса защо хората ще плащат за привилегията да работят по-усърдно в избрани от тях спорт или развлекателно занимание, отколкото биха работили на работа, на която им се плаща. След това той свежда нещата до 5 заключения, които водят до това, че хобитата са по-предпочитани от работата. Защо? Имат ясно дефинирани цели, по-добро водене на резултатите, по-често обратна връзка, по-висока степен на личен избор и методи и в известна степен последователно обобщение. Нашата задача ще бъде да научим как тези фактори се свеждат до специфични мотивационни основни принципи, за които може да бъде целенасочено проектирано нещо. От друга страна, някои ранни форми на маркетинговата игровизация също могат да се видят под формата на, за съжаление, банерни реклами от типа «Застреляй патицата» на уебсайтове, където реклама с изображение изкушава потребителите да кликнат върху нея, като показва патица, която лети наоколо, така нареченото «Застреляй патицата». Тези тактики вероятно са подмамили много хора да кликнат върху тях веднъж или два пъти след като ги видят. По-късно сайтове за електронна търговия като eBay и Wood.com адаптират принципите на звуковата игровизация, за да станат изключително популярни примери за това как механиката и динамиката на игрите наистина могат да направят процеса забавен и ангажиращ. Разбира се, тъй като игрите са се развивали през вековете, естествено се е развивало и изкуството да правиш нещата като игра. Чрез навлизането на интернет, big data, pluggable frameworks и по-мощните графики, способността ни да проектираме и внедряваме по-добри игрови изживявания се подобряват драстично до точката, в която вече можем да внесем сложни и финни изживявания, подобни на игри във всеки аспект на нашия живот. През последните години терминът геймификация или игровизация се превърна в модна дума, тъй като индустрията на игрите премина от създаване на прости игри, насочени само към млади момчета, към социални и мобилни игри като Farmville или Angry Birds, които също се харесват на менеджери на средна възраст, както и на възрастни, дори пенсионери. Докато хората откриват, че всички от техните племеници до техните баби играят игри, докато компании като Zynga, King и Glu Mobile имат впечатляващи първични публични предлагания, те започват да виждат социалната сила на геймификацията. В същото време, геймификацията в известен степен повредена от липсата на устойчив успех на компании като Zynga. До голяма степен дължащи се на лош дизайн, опит, който ще разгледаме по-подробно в частта, която ще посветим на така наречените White Hat срещу Black Hat Gamification. Терминът геймификация става известен, когато организации като Bunchbowl и Gamification Co. брандираха услугите си с екзотичната дума, което стимулира изцяло нова индустрия. Такава, която дава на менеджери, търговци и продуктови дизайнери инструментите за създаване на ангажираност и лоялност с техните преживявания.
Най-важното тук – дизайн, фокусиран върху човек, което може би е по-добрият термин от геймификация. Геймификацията е занаятът за извличане на забавни и ангажиращи елементи, които обикновено се срещат в игрите и предварително замисленото им прилагане към реални или продуктивни дейности. Този процес е това, което наричаме дизайн, фокусиран върху човек. В противовес на това, което обикновено намираме в обществото като дизайн, фокусиран върху функциите. Фокусираният върху човека дизайн оптимизира човешката мотивация в системата, за разлика от оптимизирането на чистата функционална ефективност в рамките на системата. Повечето системи по своята всъщност са функционално фокусирани, т.е. предопределени, проектирани, някаква работа да се свърши бързо. Това е като фабрика, която приема, че нейните работници ще вършат работата си, защото се изисква, а не защото непременно искат да изпълняват свързаните задачи. Въпреки това, в основата си дизайнът, фокусиран върху човека, подчертава, че хората не са елементарни зъбни колела в една система. Имаме чувства, амбиции, несигурност и причини за това. Или не искаме да правим определени неща. Дизайнът, фокусиран върху човека, оптимизира тези чувства, мотивации и ангажираност като основа за проектирана цялостна система, както и нейните функции. Причината да наричаме тази дизайнерска дисциплина геймификейшн е, че игралната индустрия беше първата, която овладя фокусирания върху човека дизайн. Игрите нямат друга цел, освен да зарадват хората, които ги играят. Да, често има цели в игрите, като например убиването на дракор или спасяването на принцесата. Но това са всички извинения, просто да поддържате играча щастливо забавляван в системата, като го радвате достатъчно, за да остане ангажиран с играта. Суровата реалност на дизайнерите на игри е, че никой никога не трябва да играе игра. Те трябва да ходят на работа, да плащат данъците си и да плащат медицински сметки. Но не е нужно да играят игра. В момента, в който една игра вече не е забавна, потребителите я напускат и започват друга игра или намират други неща за правене. Тъй като дизайнерите на игри са прекарали десетилетия в учене как да поддържат хората постоянно ангажиращи се с повтарящи се цикли на дейност към безцелни цели, игрите са чудесен източник на прозрение и разбиране на дизайна, фокусиран върху човека. Наистина, в зависимост от това как квалифицирате дадена игра, помислете за шах, криница или монополи, може да се върнете векове назад и да научите какво могат да ни научат дизайнерите на игри за създаването на завладяващи игрови изживявания. Чрез геймификацията можем да погледнем през призмата на игрите и да разберем как да комбинираме различни игрови механики и техники, за да формираме желани преживявания за всеки. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!